Рака е едно от тежките заболявания, а все още има хора, които не смеят да говорят за заболяването си. И това е, може би, една огромна грешка. Трябва да се говори. Екипът е млад и са добри, и се отнасят добре с пациентите. Създадохме онкологичния център в началото на 2025 година, като естествено продължение на стремежа ни за мултидисциплинарни практики в болница Пулс. Идеята ни и водещия ни мотив е да обединим под един покрив лекари с различна експертиза, защото по този начин може да се постигне комплексната медицинска грижа на една ръка разстояние. Техниката са очите и ръцете на специалистите, но сърцето на болницата са хората. Всички медицински специалисти и останалия екип, който помага за цялостния процес по обгрижване на пациентите и разговорите, консултациите също и с техните близки. Подходът към тези заболявания по принцип е комплексен. Винаги така се подхожда. И много по-лесно остава, когато това се случва на едно място, наистина. Иначе ги пращахме болните, иди там за лъче, насам за химио, губи се връзка, болните губят, пътуват, когато ще ги запишат, бавят се, губи се и фактора време в онкологията също е да определяш. Това помага много, да ви кажа, и на болните много ги улеснява. Комуникацията с другите колеги специалисти в центъра е доста тясна, защото ние 2 пъти в седмицата им предоставяме такива пациенти, които са необходими за по-нататъчно действие, било химиотерапия, било лъчетерапия, било оперативно лечение. Така че ние имаме редовни онкокомисии, където всички специалисти се събираме и решаваме какво ще бъде терапевтичното поведение по отношение на пациентите с злокачествени заболявания. Всичко, което успяваме да направим, е не само да поставим диагнозата на някакъв злокачествен процес, а да дадем и неговата характеристика чрез допълнително имунохистохимични изследвания, биомаркерна диагностика, с което спомагаме за пълната диагноза и индивидуалния подход при лечението на всеки един пациент. Изключително важно за нас и медицинския ни екип е да разполагаме с модерна апаратура, като последната ни придобивка е PET-скенера. При получаване резултата от PET-скенера пациента вече не е необходимо да тича от кабинет на кабинет, за да намери изход от създалата си ситуация. Той идва при нас и получава най-доброто решение, най-добрия резултат на туморния аборт. Започва терапията, която е най-подходяща във връзка с неговия процес. Личната грижа за нас е изключително важна и индивидуалният подход към пациентите. Обсъждаме пациента, неговата история, изследвания, прогноза и тревоги. Като отделно човешко същество, а не просто като поредния клиничен случай. Така пациентът знае, че зад него стои цяла плеяда от специалисти, а не само един лекар. Мултидисциплинарният екип е ключът към нашите успехи. Пациентите избират да се лекуват при нас, защото получават бърз достъп до медицинския персонал, човешко отношение и гаранция за сигурност и точност на лечението, което им се предлага. Аз съм човека тук, до когото пациентът може да се опре, когато му е най-трудно, понеже онкологичното лечение не засяга само тялото, засяга надеждата, семейството, идентичността. Аз помагам на човек да се успокои, да диша в труден момент, да си върне смисъла и реално усещане, че той не е сам. Най-често чувам от пациентите тук, че наистина им се живее, имат наистина огромно желание за живот и аз наистина това им казвам, че тук сме заедно по пътя, ръка за ръка ще го извървим и да не губят надежда никога. Това не е края.
накрая някой друг го решава, но човек ако не се бори, просто не би могло.